Здравейте хора, аз съм Марчето и както обещах, това е новото ми видео с сестрите ми Алекс и Влади. Аз съм Алекс. Аз съм Влади. Хора, искам да ви благодаря много за всичките пожелания и за една седмица събрах над 3000 абоната. И първото и видео на Марчето е с над 30 000 гледания, хора. Благодарим ви. Днес ще изпеем песента за мама и ще говорим за целите през 2019 година. Съвсем в началото на 2019 година сме и е хубаво човек да си прави планове и да си поставя цели. Ще говорим за нашите 3 най-важни цели, които си поставяме за 2019, точно 3. И очакваме вашите коментари под видеото. Какви са вашите 3 главни цели за 2019? Аз започвам първа с моите 3 цели за 2019. Цел номер 1. Да развия канала. Ще има още много яки клипчета. Очаквайте ги. Благодарение на вас това ще се случи. Цел номер 2 е да направя моя собствена песен и да я пусна тук в канала си. Цел номер 3 е да завърши успешно тази година и да си отправя успеха. Браво, Марче! И сега дойде и нашия ред да кажем за нашите 3 цели за 2019. Цел номер 1. Цел номер 1 е да завършим нашият албум Само за свободни. Вече го финализираме и се надявам съвсем скоро да го пуснем в продажба и да го слушате, защото хора, той е уникален! Албума съдържа цели 13 песни, от които 4 вече знаете, т.е. очакват ви цели 9 чисто нови парчета. Нямаме търпение, са супер яки, романтични, има за всеки по нещо. Нямаме търпение, така че очаквайте скоро. Цел номер 2. Цел номер 2 отново е свързана с нашия албум и музиката, която правим. Както се вижда, ние винаги се стараем да бъдем различни и да бъдем идейни в видеята си, освен в музиката си, и си пожелаваме все толкова ползотворна работа и да може да реализираме супер много песни към тях с клипове, защото имаме много яки идеи. Така че очаквайте, вече организираме цели 2 нови клипа. Влади, ти може да кажеш повече за тях. Да, вече започнахме организацията по 2 клипа, т.е. 2 песни. Съвсем в началото на февруари очаквайте първата песен, а втората в края на февруари или март, не знам, но действаме, бачкаме, не спираме. Така че няма да се спи тази година и ще имат много яки неща от нас. Цел номер 3. Цел номер 3 е свързано с нашето тяло, с нашия здрав дух. Така че искаме да направим през 2019 година едно перфектно тяло, едни преси. Едно перфектно тяло. И сега ще запеем. Тези сълзи, тези мечти са за тебе, мамо. Аз ще живея, както ти живя за мене, мамо. Тези сълзи, тези мечти са за тебе, мамо. Липсваш дори, когато не мисля за тебе, мамо. Мамо, мамо. Липсваш дори, когато не мисля за тебе, мамо, мамо, мамо. Мамо. Липсваш дори, когато не мисля за тебе. И така хора, това беше всичко от нас. Ако ви е харесало клипчето, дайте палец нагоре, коментирайте и напишете вашите 3 цели, които сте си поставили за 2019. И се абонирайте за канала на Марчето, натиснете камбанката за известия. Обичаме ви!